Какви се спа, ай, пиджамичке! Орбитана, Karmazı takı. Verpit kamir can naş saklı bokları. Ayam bırak karma, ей! Се стреляме, бе! Кой страхливец, бе? Ще ме избия, бе! Я се покажете да ме гръмнем, бе! Da mă faleș da. О! Аз сега ще ме измисля вас. Янко, Давай, чуваш ли ме, бе? давай стамата. Машко, я ми извикай по имена, те ще се покажат тапаците, ще ги застреляме. Аре, бе, дали ще Я се викай. вържат? Дали ще се вържат, а? Съвържат, ами как няма съвържат? Тя Дай. викай на Ахмет. Викай на Ахмет. Дай ще пробваме, дай. Ахмет! Ahmet tebrik be. Ей, arkadaş! Aa! Ahmet. Първата годка. Давай да викам аз на Салито. Сали! Има ли Сали там, бе? Koy tırsış. Сали, бе! Aslan seni koy. Ще ги изтрепим до крак, ей. Какво стана, бе? То сгубиха те праниха, ей! Майко! Умне. Богоре. Сега като тях ще играем с тяхните камъни по тяхната глава. Чакай сега. Сега като тях ще го играем. Чакай малко. Не умирай, не ме остави сам, бе. Янко търса, Янко там ли, а? Янко. Ами... аз съм Янко. Какво да им кажа? О! Ами нямаме, кой го търси? Аз съм Халил. А!